За поредна година в средно училище Саво Савов в Пирдоп се проведе традиционният благотворителен коледен базар. Днес, 22 декември, в физкултурния салон на учебното заведение се събраха множество ученици от всички класове, техните преподаватели и директорът. Гости на пазара бяха кметът на община Пирдоп Ангел Геров, заместник кметът Мария Шентова, председателя на общинския съвет Васил Кафеджиев, съветници, членове на училищното настоятелство, родители и други. Учениците от всеки клас на училището бяха проявили невероятния си талант, сръчност и умения в изработката на сувенири. Още по-голям талант и кулинарна вещина пролича в изобилието от приготвени за повода вкусни изненади. Коледната атмосфера и настроението на присъстващите бяха подсилени от специалния кът за снимки, където дядо Коледа и Снежанка позираха с желаещите. Традиционно събраните средства ще се използват за подкрепа на ученици в неравностойно социално положение. Събитието беше използвано и за награждаване на победителите в традиционния конкурс за най-добре украсена класна стая. Третото място си поделиха 9 А и 6 Б клас, второ място за 5 Б клас, а първото място беше присъдено на 5 А клас. Наградите, парични и лакомства бяха осигурени от Български младежки Червен кръст, София област. Имаше и две поощрителни награди – на преподавателя Яна Вълчева и на 7 А клас, който само за броени часове беше събрал сумата от 400 лева за деца от Център за настаняване от семейен тип в Стражица. За това им благородно дело учениците получиха и благодарствен адрес от директора на фондация Свети Никола. Бяха връчени още награди и за най-вдъхновяващ коледен щанд. Третото място си поделиха 8 А и 6 Б клас, второто отиде при 5 Б клас, а първото място беше присъдено безапелационно на 12 А клас. Абитуриентите на тази учебна година отброиха до 12 и приеха наградата с радост. Събитието продължи с томбола, много музика и настроение.